Studio Nico Ivanov. Швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Тик-така ми швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Но правосъдие на всеки съм раздавал. С негативни хора не комуникирам, на комплексарите душите им драмирам. Всичко имам, но и нищо съм нямал.
но правосъдие на всеки съм раздавал. С негативни хора не комуникирам, на комплексарите душите им травмирам. Така ми швейцарец на ръката, от най-скъбите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Тик, така ми швейцарец на ръката, от най-скъбите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Ти така ми швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Anasına nasına oynuyor be, babasının cici kızı Nutella be. Sana bu güzellik soydan be, İşte çıtı kız bu Nutella be. Leyli Leyli sosyete kızı, gözler mavi ruj kırmızı. Yine geldi on yıldızlı, sudan çıkmış deniz kızı. Leyli Leyli sosyete kızı, gözler mavi ruj kırmızı. Yine geldi on yıldızlı, sudan çıkmış deniz kızı.
Male. Canseven, DJ Yılmaz, Kopramara. Solokale, Solokale, dinlesin bizi bütün mahalle. Benim adım Lele, bir numara hey hey. TikTok'larda, dünya medyalarda. Milyon takipçim var, benim adım belli. Güzelliğim ise canlar yakar. Male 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 male. Dilin dille sarı lele pali male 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 male. Canım tek geçerim, varsa rakibim çıksın göreyim. Male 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 male. Dilin dille sarı lele pali male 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 male. Şey Yılmaz, Kobra Murat, Cansever. Yanıyor Türkiye, oynuyor Bulgaristan, zıplıyor Yunanistan, Makedonya, dolarlı, eurolu.
Hoyle. Ranga, ranga. Tak, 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 tak. Amayla batak, ışıklara bak. İşte bizim mahalle, halelerle şale. İnsanları şahane, para altın bahane. Kudursun bütün mahalle. Male, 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 male. Дами и господа, представям ви една песен, написана за принцеса Солан. Много специално от нейния татко Чочи.
Добряки дай джамутрински специално. И принцовски дай кралевски. Емленге фамилияки.
Thank you.
Ще на тука и продължаваме с ключенка автоматчик. Хайде! И за тях и родители специално. Едодонски кај Старна и најбари маличарница од България. Емлески Златонски кај Старна, најбари магазина. Јесте, мајко. Ајде, Донос, камакера, мање нешто. Аки 20 лева. За банкота светка на Диген Сали. Јесте, иди. Yeah.
Ето. Да честитим рождения ден. We'll be right back.
това да не го трябва. Да, да. Това е да обсърната, така да обсърната. Amigo, cara, amigo.
Ти показ нещо, ти чакам. Şu an geri al, benim de gelinim altın.
Yeah.
Така, оркестъра Кобичан при бригадира да отива, при Ненчо. За най-младия патрон специално. We'll be right back.
Pisa, pa se vratno pod kolonite. I posi gitar, i dinar, i bori mi za mesac, kakve nam, to zbivar, i dinar, i bori mi za mesac, su tako. Ajde da nem da nas, zbaj, zbaj, ajde da nem da zbaj, zbaj, zbaj. Thank you.
sir. Yes. Yes. Leske Palesar, are kavazur na timu kav leske. Yes, sir. Thank you.
Sultani. Da la radio, patron. Yes, family. Oh. Най-новата песен на Лео Бен. И след това ще пусна на Боби Тигъра Кабазурна. А трети ли сте само Еленчоске, Еленски кралицаке, Радостинаке. Sultanı, hayro ben düşmanı, nasıl?
really